Здравейте. Здравейте. Аз съм Снежана Матеева и това е моят съпровок Любомир Матеев. Матеев. Така. А, правим това непрофесионално видео. Първо за да се похвалим с нашите нови усмивки. <съкълзвър> така и второ да благодарим на Smile Dental Services Clinic Sofia за тези наши нови усмивки и по-специално на доктор Божидар Димитров, доктор Севгин Муталибов, на нашия заботехник Пламен Белчев, и на всички останали от прекрасния екип на клиниката, които ни обгрижваха през цялото време на нашето лечение в тази клиника. Защо избрахме Smile Dental Services Clinic Sofia? А, както повечето хора, които имат зъбни проблеми, правят проучвания. Аз имах парадонтоза, имах проблеми с петгодишни мостове, които, под които се оказа, че са почнали неприятни процеси възпалителни. И след 3-4 мнения на забол различни заболекари, а, че Ситуацията ми е такава в устата, че трябва всички зъби да бъдат извадени. И а, трябваше да реша, а, бях а, поставена в тази ситуация, която трябваше да реша какво да правя, след като извадя зъбите си. Имаше две възможности а, подвижни протези или импланти. Реших, че ще правя импланти, но трябваше да видя какви точно импланти да избера. И а, се спрях на м, предложението на Smile Dental Services Clinic, които м, предлагах а, два етапа на процедурата, това ми хареса и а, това, че след се изчаква с поставянето на постоянните зъби, но в този период, в който се изчаква, трябваше, можехме да, им, да имаме зъби, с които да се храним, да говорим така нататък. И така, на 31 минута година, ние аз а, започнах лечението си. Междувременно, преди, преди да започна лечението си, а, в клиниката ми направиха рентгенова снимка и те също потвърдиха, че положението е такова, че трябва да се извадят всички зъби. А, и да, казаха, че бихме могли да поставим импланти. Между времено с мен беше и моят съпруг, който също имаше някои проблеми с зъбите и той а, и да. той също реши да си направи а, същата процедура, на която ми предложиха на мен. А, процедурата, която аз избрах да направя, се нарича Възстановяване а, с а, импланти и мостове на горна и долна челюст. А, и така, първият етап включваше изваждане на зъбите и веднага поставяне на импланти. Това стана в рамките на едно посещение. А, и тук е важно да кажа, че в рамките на тези два часа, които ми бяха извадени зъбите и ми бяха поставени импланти, аз не почувствах никаква болка, поради това, че през цялото време ми се подаваше венозна опойка, анестезия, която беше много добре дозирана. И наистина не изпитвах никаква болка или дискомфорт някакъв. В рамките на една седмица ми беше направена, ми беше взета мярка и ми бяха изработени временни мостове на горна и долна челюст. Така, нещо да кажа за твоята процедура? Моята процедура беше като твоите, обаче причините бяха различни. И в край на краища, аз като прецених, че са вече съм минал през варианта на подвижни протези, протези реших, че е най-добре да а, се присъединя към твоята процедура, защото е, от техническа гледна точка е много по-рационално да съгласуваш множество обекти един единствен път, отколкото след това. Всеки един да присъединяваш към системата и да нагажда всички елементи в едно цяло. Така че. Тоест, по-стабилна -по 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 е конструкцията, която се работи. Не само по-стабилна, тя е и по-економически по-изгодна, по-предсказуема нали, и по-надежна. Да. Нещо, което преди това го нямаше и се бях напатил. Частично да си оправим завитие. Така че, мисля, че човек, който е решил наистина да си поддържа зъбите и има финансовата възможност, е най-добре и економически най-изгодно в дългосрочен план да ги направи наведнъж като една обща конструкция, отколкото на парчета и е, с всичките проблеми, които са път с такъв един процес. Така. И сега, нещо важно, което за мен беше важно. И мисля, че е важно, а, когато се избира протокол за поставяне на импланти, а, много клиники предлагат а, бързо поставяне на а, мостовете. Само, че м има един такъв момент. А, след като се извадят завити, след като а, се поставят имплантите, венците и въобще устната кухина претърпява промени с времето, свиване на венци и така нататък. И а, когато се вземе м, пробата за времени, така наречени временни зъби, а, логично е след време, тези междувременните зъби и а, венците да се появят някакви, а, как се казва? хлабини. Да. И при мен, да, наистина се получиха така. И хубавото на този протокол, на клиниката, която използвахме, е, че а, те ни предупредиха, че има такъв процес а, между 6 и 18 месеца протичат такива промени с устната кухина. И се очаква да се появят такива луфтове. При мен имаше към 7 месец, аз изчаках една година, и а, след това поставихме новите зъби, които бяха вече постоянни. А, и това за мен беше изключително важен момент в протокола, защото се опасявах именно от такива луфтове, които могат да се появят. Защото а, след изваждане на зъбите, а, Челюстта е подута и така нататък. И е логично тази проба, която се взема, да, да, да даде някакви отклонения във времето, след като се изработят зъбите. И така, след една година, ние отново се посетихме клиниката и Uh, в рамките на около 10 на дена ни бяха изработени uh, постоянните зъби. Като uh, това, което обикновено работещите хора питат, uh, през този период, докато се изчакват постоянните зъби, какво се случва? Uh, Махат се времените зъби, вземат се проба и отново се поставят. Тоест през този период на изчакване ви пак си имате зъби, пак са тези времените зъби. И, и, и това е също един, едно добро решение за хора, които, на които, които нямат много време да чакат и ходят на работа. И така, нещо да кажеш за твоите зъби. Аз съм, а, мога да кажа, че съм впечатлен от, професи... от перфекционизма на екипа. А, всичко беше под контрол, наблюдавано, забелязах. А, имах временно, а, временен проблем с еднокринната система, не остана забелязано. Беше ми наблюдавана сърдечно-съдвата система, костната система, нали? съответните а, а, констатации. Нищо не остана незабелязано за екипа. А, нещо При поставянето на. преди поставянето на новите зъби. При да поставянето. Да кажа, нещо. някакво. нещо ново, нещо по-различно от мен. Ами по-различното беше единствено, че. А, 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 моите зъби се оказаха по от отколкото ги мислех още първия път. И нямаше как да ми бъде имплантиран. Но там където имах възпален, вене... възпален мост, поради това се наложи изчакване и това потвърди целесъобразността на тая, точно този протокол да се изчака една година, за да може да се довърши работата. Тогава даже ми добавиха три импланта. Още три, Още три. Още три. Още три импланта ми добавиха което реши окончателно проблема и по-специално с това, че имах известен дискомфорт с временните зъби, но след поставянето на постоянните, с тия допълнителни три импланта, всичко е абсолютно без всякакви забележки, а перфектно и аз съм безкрайно доволен от резултата. Така. И Какво? когато излязохме от клиниката, след като ти поставиха новите зъби, и? Какво каза? Е, сега това е малко лично, но <laughs> да. ти, че си ме докарала. Защото... <laughs> <Да. laughs> Без тебе нямаше та... да имам това. Да, защото ти си човек, който не обича да ходиш по заболекари, да. Ами да, и аз съм и страхлив от заболекари, няма е и страх. Обаче след като видях при нея как вървят нещата гладко и без проблеми, да. събрах кораж и тръгнах да. по тъпната есть... пътека след шефа в къщи. И така, искаме да благодариме още веднъж за професионализма, за вниманието на целия екип на Smile Dental Services mm -hmm. Clinic Sofia. Mm -hmm. И да им пожелаем да са здрави. Много здрави и, успешни. и много успешни. Да. Благодарим.